Здравейте всички от VBOX 7, това съм аз, Team Banks, и днес гледате World Edit урок. За начало, мисля, че щом гледате този урок, трябва да сте го инсталирали. И за начало пишете LAN, ето така, за да ви се даде ето тази брадвичка. И виждате сега какво правим. Значи, ще ви покажа как може да си направите първо огромна къща. Много лесно става. Сега ще видите. Избираме брадвичката и цъкаме ляв бутон тук. След това поставяме така и цъкаме десен бутон. След това пишем Laos 1 и може, може, сега ще ви покажа Laos 20 от стъкла. Сега правим едно тук за покрив това и вижте сега какво ще правим. Ляв бутон, десен бутон и пишем set 50 и всичко е факли. И обаче факлите, като не могат да се задържат, може да направим ето така. Сега ще видите set 25 от Music Box-ове. Също така сега ще видите, избираме тук така, и сега ще изберем set lava. Ето вижте, и тук става лава. Добре, сега можем да си направим, сега ще видите, Laos 64 врати, Laos 22 и лапис лазули. И само отгоре се появява стена. Но ако изберете, нека ви покажа само как. Да, само да трашна вратите. Също ще направя така. Ще делит на всичко и ще сядна на ново. И отново пиша LAN, защото трашнах. Ако тук натиснете ляв бутон и ето тук и напишете Laos 5, вижте, ще се огради цялото. И също така, сега ще ви покажа нещо. Гледайте. Така. И пишете set 5. И става дървен мост, който ще изгори от лавата. Но може да направите и наистина мост, който ще бъде така. Сега ще ви покажа. Добре. Гледате. Едно. Ляв бутон натискаме тук. Забравих, той е от... Добре, ще взема камъни. Така. Добре. Нека да помогна за унищожаването на тези дърва. Добре, правим така. Цак, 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 цак. Тук ще бъде едно. Само да си спредем. Така. А тук ще бъде второто. И пишем set и примерно 5. Да е дървен мост. Не, секунда. Не. Грешка. Тоест не. Сега ще ви покажа нещо различно. Ето вижте как се получава високо. Трябва просто да напишете Laos. Обаче ще напиша Laos 1. Ето така. И по същия начин тук. Правите така. Laos 1. И вижте какво се получава. Добре. Значи
Ето тази сграда, аз май ви показах как се прави висока. Цак, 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 така. После слагате примерно където си, колкото искате да ви е дълга сградата. Едно. След това избирате ляв бутон. Десен бутон. Пишете Walls. Едно. След това избирате. Тук слагате така. Слагате така. Ляв бутон. Десен бутон. Set 20. И ето ви една готина къщичка. Мисля, че съм ви помогнал с World Edit. Мапа е Flat Grass, за тези, които не знаят. И да, това е мод скин, който иска да пише на лично съобщение, ще му го пратя. Днес си го направих и го качих в Minecraft Skins, може и там да го намерите. Да, мен ми харесва. От Miner Shoes съм го направил. И това е, надявам се да съм ви помогнал с World Edit и благодаря, че гледахте този клип, надявам се да го оцените добре. И довиждане!